Ани. Айде отгризни си. Айде ли? Ага, така. Браво на зъбките, дай още малко. Имаш морок. Смуч. Така. Смучкай. Киселко гроздя. Ау, друго бебе. Бебе. Фалшиво, бебе. Айде пак сега те дигаме горе. Готино. Не го. Искам да кажа. Там ще се говори. Не. Много е топло. Очаква се гроздето само да пада в устата, но... Поне кръчетата. Ей! Не. Къде го малко, мората? Ей! Ема, ще пукне бебето. Аз с Йорган. Късна нещо. Хайде. Чакай сега. Ето така.